Здравейте и добре дошли в днешния влог, който е в Пловдив. Започва от тук и вероятно ще свърши тук. Идеята ми е да ви покажа горе-долу как преминава една наша седмица тук и дните ни. Днес сме с Мимито, тя е моята племенница. Здравейте! И с Яничка, която е един малък бандит. И днес е много топло, вторник е. Дават го, че ще бъде 38 градуса. И пак ще изпукаме от жега. Сега отивам да взема на Яничка кухнята. А пък после ще ходим към мола, тъй като миналата седмица имах рожден ден и сега имам някакви отстъпки в Orange и ще ходим да си вземем книжки. И така, айде до после! Приключихме с молстването. Аз си взех една матча за пръв път от Starbucks. В последно време... къде се завря тази сламка? В последно време си опитвам тук от някакви места матча. И съм си намерила едно кафе. Дъглов в Смирненски се намира. И там е много вкусно. Правят я с вкус от с ягодов вкус, има и боровинка и още нещо имаше. Но аз за сега съм опитвала само с ягодата и много ми хареса. И сега тест. Не е лошо, ама на Дъглов е по-хубаво. Айде тръгваме, че на Яница много и се спи и вече се бунтува. Айде. Обратно вкъщи сме и сега ще ви покажа какво си купих. Минахме на връщане, минахме през една борсичка за зеленчуци и плодове, но нямаше кой знае какво. Купих един пъпеш и другото са домати. Розови. И реално това ни е. Сега приспах Яница и ще си четем с Мимито някакви работки. Тук
каквото всеки си чете. И да, събрали сме се тук, за да ви покажем какви книжки си купихме от Orange. Първата, ще ви покажа първо моите. Първата е ето тази "Неприлични книги" на Карина Хали. Последно време съм почнала да чета повече любовни книги, отколкото фентази. И тази така ми грабна погледа. Другата е на Ела Мейс, "Чарли, любов и клишета", отново любовна. Аз прочетах нейните, т.е. изслушах ги. "Да обичаш Джейсън Торн и да мразиш" там кой беше другия, не си го спомням. И сега реших да си купя и тази, защото много ми хареса стилът и на писане. И така. А пък на Мимито взехме ето тези всичките книгоразделители, тя е много щастлива. И купихме ето тази Кучо. Кучо се развихря. Тя си чете в момента ето тази първата, която е малко по-дебела. И е много интересна. И тя е такава тип комикс. И сега и взех и тази с идеята да четем повече през лятото, защото да. И така, това са ни покупките от Orange. И това е. Сега отиваме да си четем книгите. И ще чакаме Янчка да се събуди, евентуално да не напече много, за да можем после да излезнем. Вкусно ли е? Вкусно ли е, мама? Как ядеш, пъпеш? Миеш ръцете? Ще ги мием ли? Вече сме след обяд. И то късно след обяд, към 8 вече върви, 7:30 минава. Направо си е вечер. Отиваме на парка. Днеска Яница спа много след обяд. От 1 до 5 откара, даже 5 и нещо чака. И очудващо, и аз съм легнала и съм спала и си поспах добре. Но последните няколко дена не може да спи. Спи по час и половина, 2. И предполагам, че се е насъбрала някаква умора. И за това така днес набакса. Ама и аз набаксах, така че не се оплаквам. И сега отиваме в парка, малко захладня. И децата ще карат колело. Яничка тротинетка. И това е апдейт. Седни долу. Аша, лег. Лег.
Да. Дръж се, дръж се. Баби, чосваха ли пръстите, мами? Здравейте от ден 2. Днес отново е много топло, така че тук е момента, в който спирам да се оплаквам от топлото. Сутринта станахме и идваха майстори в на сестра ми апартамента, така че аз трябваше да им отворя. И след като си свършиха работата, отидахме с Яничка и с Мария да вземем кухнята на Яничка. И след това тук ги полюлях малко на най-близките ни люлки, защото беше сенчесто там и беше приятно. И после като се прибрахме, им напълних басейна на терасата и те се попълцикаха малко. И сега Яничка спи, а пък Мимито чака да я нахраним, така че след малко Кака се прибира и казах да вземе нещо за ядене, за да не топлям вкъщи. Здрасти! И докато съм си на тераската и спия кафенцето, исках малко така да си поговорим, защото да ви кажа какво се случва с нас и защо всъщност не снимам. Вече, не знам, може би месец. От месеца време не съм снимала и истината е, че си седиме предимно в Пловдив с Яничка. Миналата седмица и Люси беше тук, защото, както ви казах, миналата седмица имах рожден ден. Станах на 28. Та беше тук, за да си прекараме време заедно, след което отново отиде в София и в Монтана. Сега е в Монтана и прави ремонта. Това е нещото, с което той се занимава през този един месец. Какъв е плана за там? В момента са сменени прозорците и се обръщат и са на финални стъпки от обръщането на прозорците, след което ще останат стаите просто за да се боядисат и да се нареди ламинат. Това ни е общо взето работата. Имаме и една малка баня, която трябва да се оправи. Тя не е баня, тя е тоалетна, но още мислим дали ще си я оставим да бъде тоалетна или ще направим мокро помещение. Някакви такива неща ни се въртят в главата. Излезнаха няколко тръби за смяна, така че и това е в плана. Кухнята за момента сме преценили, че тъй като е лято, ще я докараме до едно положение, в което просто трябва да се наредат мебелите вътре и след това ще ги поръчаме и наредим, но през това време ние ще си готвим на терасата, така или иначе там има печка изкарана и някакви такива неща. Общо взето това са нещата, с които се занимават и затова и толкова много време си седим вече тук. Ще ви оставим някакви кадри на това какъв е бил апартамент преди и какъв е сега постъпките на оправянето му. Нямам търпение вече да си ходим нататъка. Трябва да сложим и климатици, това не го казах, но да. И има някакви такива неща за дооправяне. Това е. Такива са ни нещата и плановете. Ще се прибираме скоро към София, за да събирам багажа и да се местим. И това е в общи линии. Сега ви оставям, аз ще си почита малко и ще си пия кафенце и ще отида да видя какво прави Мимито, защото имаме да пишем днеска някакви работи там за училището. И така, оставям ви и до следващите кадри. Айде, рисувай! Рисувай! Какво искаш? Какво искаш? Купи ми. Какво? Каква е вълшебната думичка?
Точно така. Да, там ли е Яничка? Искаш да седнеш ли? Айде. Ever since you came into my life, it felt so good, it felt so right. You bring the sun on cloudy days, all the birds sing your praise. Do, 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 do. It's your face, your laugh, the way you hear music and the way you dance, but it's your soul that sings to me. I'm here to hold your heart, it's the sweetest gift that I will not drop, and I promise to always stay true. Yeah, I love you so. I love you so. Don't you know, don't you know, no, no, don't you know, don't you know, don't you know, no, no, that I love you so. Even in the middle of the night you shine so bright. Ние сме в село Чурен и сега дойдохме да се разходим малко. Дойдохме да се видим с една приятелка и сега се разхождаме из гората. И те търсят гъби и горски плодове. И пък ние с Яничка си се разхождаме и аз си бера от тук там някоя ягодка, малинка и такива работи. И доста приятно. Ти какво си имаш? Имаш си шишарки. Две. Да, две. Nothing ever stays the same. People come and people go. There's a few things that I know. It's how you rock, it's how you roll, it's how you love, it's how you grow. Yeah, I love you so. Здравейте и от днес. Днес сме понеделник и си отиваме на София. Само двете си Яничка сме и това ми е първото самостоятелно пътуване с нея, така че стискайте палци и потегляме. Ето ни и нас, пристигнахме си и вече храня Яничка и вероятно после ще излезем малко на разходка. Но мисля, че този влог става доста дълъг. Така че ще го прекъсна тук. И благодаря ви, че го гледахте до неговият край. Ако видеото ви е харесало, го харесайте и се абонирайте за канала ми, защото така ми помагате да го развивам. И ще се видим в следващия влог. Чао и до скоро!